Моля ви се, спрятайте. Аз съм Траянка Николова Симеонова. Чакари, клестите го чол? 0878. Не може. 65-12-02. Еми той е ето тук, той не може да мърде сега от вратата. Ма той ще да... Ти знаеш, че мога да те съда. Абе как ще ме бе? Елате вижте го, той е пиян, моля ви се. Моля ви се, излезте ако обичате от къщата ми, вие сте пиян. Ето вижте, ето свидетели. С краката не съм... Лъжеш, не. Абе, моля ти се. Абе, виж, той е залита, погледнете го, ето хора, има свидетели тук. Абе, ти добре ли си, ти си ми дошъл пиян, бе? Защо не съм пиян? Да, бе, да, не си пиян. Аз не пия. Да, не пиеш, ти си жив пиян. Къде отиваш така? Сега ще те извика там. Сега остави човека си тръгва. Аз отивам и пред свидетели ще мина на Дрегер. Не ме интересува, ето виж, ти залиташ, виж колко свидетели има, ти си пиян. Хората бензина панца.